Я первый раз участвовала в таких соревнованиях, получила массу впечатлений, понравилось, очень тяжело, высота и тяжело подъем, очень необычная гонка для меня, первый раз такая, я получила положительные эмоции. Приятно, что проводят такие соревнования, они все-таки интересны, подъем в гору специфический, может есть такая подготовка для тур-доски у нас вели. И хотелось бы небольшое, скажем так сказать, организаторам слова, чтобы они подправили чуть асфальт. Я думаю, все спортсмены будут этому благодарны и больше будут принимать участие на этих соревнованиях. Очень приятно, что первый раз я участвовал в этих соревнованиях, выиграл. И еще говорят, что мы побили рекорд времени, тоже это очень приятно. Вообще база Бельмикен мне нравится, мы сюда часто приезжаем, на следующий год мы тоже будем. Желаю процветания и всего самого хорошего, чтобы принимали очень хорошо, радушно наших российских команд.
този прекрасен кът на нашата родина. Дойдоха да се готвят най-силните скиори бегачи на света. Това са руския отбор и други клубни отбори на Русия. Искам да използвам случая да ги покана. Заповядайте отново тук да се готвите и ние ще правим отново такива състезания. Желая успех на всички! Откривам първото издание на купа с Иван Белмекен. Поредното издание на Купа с Иван Белмекен, в което взеха участие над 170 състезатели от различни държави. Основните състезатели, които взеха участие, това са отборите на мъжете и жените на Русия, национални отбори, и няколко клубни отбора от Русия. Това са Тюмен, Петербург, отбора на Москва. Освен това взеха участие състезатели от Гърция, Сърбия, Македония и, разбира се, националния отбор на България и няколко български клубни отбора. Състезанието приключи с рекорден брой участници, на 170 състезатели застанаха днеска на старт. Освен това се получи и рекордно време на трасето Юндула-Белмекен, 19 км. Бяха преодолени за около 52 минути от победителя в днешното състезание Максим Великжанин от националния отбор на Русия, следен от Андрей Смоленин и Андрей Ларков, и двамата са членове на националния отбора на Русия. При жените първа стана Анна Болигина. Това е състезателка на руския национален отбор по биатлон, следвана от Лариса Шайдурова и Катя Воронцова, които са от отбора на Тюмен, също в Русия. Нашите най-добри състезатели днеска не можаха да покажат своите възможности. Веско Цензов щуби връх на щека и по средата на трасето се отказа. Другите състезатели са малко по-назад, вероятно те в момента водят своята подготовка за зимния сезон и още не са върховата си форма. Участниците, които състезаваха днес, бяха от много висока класа. Те бяха хора, това състезатели, носители на световни купи, на световни първенства, особено победителя при мъжете Максим Великжанин. Той е неколкократен победител в световни купи и е в първата шестица на всички състезания по ски бягане в света. И трикратен вице-световен шампион. Трикратен вице-световен шампион по ски бягане и с много титли. Той е роден в Рижевска, което е пред Уралието в Русия, което е много показателно за постиженията, които имат всички състезатели оттам. Останалите, освен това, казах се, взеха участие и състезатели от Гърция, от Босна, от Македония и Сърбия, освен на клубните отбори на България и българския национален отбор. Тях не можаха да направят много добри класирания, тъй като основните състезатели от Русия взеха призовите места и то с доста голяма предина. Днес на Белмекен завърши едно прекрасно състезание. Отборите, които участваха, и ни изнесаха наистина грандиозен спектакъл по ски бягане с ски ролери и се получиха едни наистина прекрасни резултати.
който е и рекорд на трасето Юндола-Белмекен. Надявам се следващата година още по-голям състав да се проведат тези състезания. Руснаците и гърците също потвърдиха за следващата година, че ще присъстват на нашите състезания. Надявам се това мероприятие да се разраства все повече и да събира все повече почитатели на ски бягането, не само от Русия, България и балканските страни, а и от целия свят. Пожелавам на всички състезатели, участвали в днешния старт, успешен зимен сезон, много медали и победи в световните купи и световните първенства на предстоящия зимен сезон.